Днес ще готвя булани. Булани е един от популярни ястия от Афганистан, който аз много харесвам. Когато аз за първи път готвя, аз бях 6 години. Аз уча от моя баба. Когато аз видях, че тук няма афганистански ресторант, но аз реших да отворя ресторант. Когато аз говоря в Каритас, че имам нужда за кредит, те каза, че да, имаме тук един фондация, който помага бежанци и чужденци. Много се очудих, че много трудно за един бежанец да открие банкова сметка. Те нямат кредитна история тук. Сара успява да стартира живота си в България, благодарение на този бизнес, който издържа нейното семейство. А финансови инструмент, благодарение на който ние успяхме пък да я подкрепим, действително е най-доброто, което може да бъде предложено в момента на пазара. Първо, аз бях сама до 2 месеца. След това аз взема един работник и повече от 1 година сме 3. Много съм щастлив, защото много хора сега разбират как е храна в Афганистан. За бъдеще искам да има по-голям от това ресторант и по-модерен.